Здравейте! Абонирайте се за Ани по канала. Не сте в моя канал, просто днеска снимаме заедно. И видеото може да е най-много дълго 3-4 минути, защото не мога да качвам големи. Естествено. Добре, всички ли сме черни човечета? Да. Той с колата ще прави ли? Ще правиш ли кола да ни караш? Някой да се намали звука. Ани, Да. това колко ламка да се бие това видео? 60 000, ако можем. Добре. Ниха, ти направи кола, за да ни караш, нали? Добре. Ани, Да. с ком. Не, без коне. Колело идва, махам си го и слагам друга кола. Сериозно ли? Влязах. Карай ни просто на някоя си къща. Мен не ме интересува на каква. Ето това е името в брок. Аз се качих. И аз. Айде, тръгвай. Защото аз даже не го видя. Да, защото сме малки тъпи черни човечета. Да. Кога ще има заробя на лукса? На някоя готина къща ли? Дай тука. Аз вече скочих. Да. В то пък вътре има хора, бързо вземи ме. Не успях да се кача, бе. Разгеле, качих се. Сега ме води на лукса. Ма вътре има хора най-вероятно. Ама тая къща май имат хора вътре. Аз забравих да си взема бинокъл. То ми е много важно да гледам дали има вътре в къща. Нихат, спри тука. Спри колата тука. Сега ще взема бинокъл и ще огледам хубаво. Чакай да изляза. Има хора, да? Бегай! Чакай, че без да исках. Къде сте, бе? Тук сме, тя на убие. Не, тя мен ме иска, за да ме убие. Давайте, кажете сега. Не мога да се кача. Аз се качих. Аз стрелям с пистолета. И хора, след малко ще се върнем с част втора.